Когато Йосиф беше на 17 години, той пасеше стадото с братята си и донесе лошо известие за тях на баща си. Израил обичаше Йосиф повече от всичките си деца, защото той беше син на неговата старост. Израил му направи шарена дрежка с дълги ръкави. Когато братята му видяха, че баща им го обича повече от всички тях, те започнаха да мразят Йосиф и дори не можеха да говорят с него спокойно. Йосиф сънува сън. И когато разказа на братята си за съня си, те го намразиха още повече. Слушайте, чуйте съня, който видях. Връзвахме снопи на полето, когато изведнъж моят сноп стана сам и се изправи. Тогава вашите снопи се наредиха около моя и му се поклониха. Братята му казаха: Ще ни управляваш ли? Да, ти със сигурност ще станеш наш цар. И го намразиха още повече заради съня му и заради това, което беше казал. Йосиф видя друг сън и отново го разказа на братята си. Сънувах друг сън. Слънцето, луната и 11 звезди се поклониха пред мен. Но когато Йосиф разказа съня и на баща си, Израил го смъмри и му каза: Какъв е този сън, който си видял? Наистина ли очакваш аз, майка ти и братята ти да дойдем и да се поклоним до земята пред теб? Братята на Йосиф му завидяха, но баща му не забрави тези думи. След тези събития, братята на Йосиф отидоха да пасат стадото на баща си близо до Сихем. И Израил повика Йосиф: Братята ти не пасат ли овцете край Сихем? Ела, ще те изпратя при тях. Ето ме. Иди сега и виждали са добре братята ти и стадото, и ми донеси известие. Така Израил изпрати Йосиф от Хеброн. Когато пристигна в Сихем, един човек го намери да се скита и с околностите. Какво търсиш тук? Търся братята си. Моля, кажи ми, къде пасат стадата си? Те си отидоха, защото ги чух да казват да отидем в Дотан. Така Йосиф продължи към Дотан. Когато братята на Йосиф го забелязаха в далечината, още преди да беше пристигнал, те се наговориха да го убият. Вижте, ето идва този съновидец. Да го убием и да го хвърлим в рововете и да кажем, че диво животно го е изяло. Тогава ще видим какво ще излезе от сънищата му. Но когато най-големият брат на Йосиф, Ровим, чу това, той спаси Йосиф от ръцете на брат му. Не трябва да го убиваме. Не проливайте кръвта му. Хвърлете го в рова, но не слагайте ръка върху него. Ровим каза тези думи, за да може по-късно да спаси Йосиф от рова и да го върне при баща му. И така стана, че когато Йосиф пристигна при братята си, те съблякоха от него шарената му дрежка и го хвърлиха в един празен ров. Те седнаха да ядат и когато повдигнаха очи, видяха един керван исмаилски търговци, идващ от Галаад на път за Египет. Камилите им бяха натоварени с смирна, балсам и подправки. Като видя това, Юда каза на братята си: Каква полза за нас, ако убием брат си и скрием кръвта му? Нека го продадем на исмаиляните, вместо да го убиваме със собствените си ръце. В края на краищата той е наш брат, наша плът. Братята на Юда го послушаха и когато търговците минаваха, извадиха Йосиф от рова и им го продадоха за 20 сребърника. След като купиха Йосиф, исмаиляните го отведоха в Египет. По-късно, когато Ровим се върна при рова, където беше хвърлен Йосиф и видя, че е празен, той разкъса дрехите си в агония и се върна при братята си. Момчето го няма. Какво да правя аз сега? Затова те взеха шарената дрежка на Йосиф, убиха един млад козел и натопиха дрежката в кръвта му.
След това занесоха дрежката на баща си и казаха: Намерихме тази дрежка. Знаеш ли дали е дрежката на сина ти или не? Яков веднага разпозна шарената дрежка и извика: Това е дрежката на сина ми. Див звяр го е нападнал. Йосиф без съмнение е бил разкъсан на парчета. Яков раздра дрехите си, сложи вретище около кръста си и оплаква сина си много дни. Въпреки че всичките му синове и дъщери се опитваха да го утешат, той отказа да бъде утешен. Не, ще отида в гроба, оплаквайки сина си. Междувременно в Египет търговците продадоха Йосиф на Петефрий, служител на фараона и началник на телохранителите. Тогава Юда рече на братята си: каква полза, ако убием брат си и скрием кръвта му? Елате да го продадем на исмаиляните, наша ръка да не се вдигне срещу него, защото е наш брат, наша плът. И братята му го послушаха. И когато мадиамските търговци минаваха, извлякоха и извадиха Йосиф от рова и продадоха Йосиф на исмаиляните за 20 сребърника, а те заведоха Йосиф в Египет. Битие, глава 37, стихове от 26 до 28.